За шеста поредна година Стара Загора ще бъде домакин на национален турнир по стрелба с лък, организиран в спортен клуб Загорски Стрелец и община Стара Загора. В състезанието ще вземат участие повече от 100 спортисти от цялата страна, в това число, 10 състезатели от Старозагорския клуб. Събитието ще се проведе събота и неделя в спортна зала Иван Вазов. Стрелбата ще бъде в стиловете Олимпийски и компаунд. В рамките на турнира ще се проведе над превара за приз Загорски стрелец или така нареченият близ турнир за бърза стрелба с лъг. В него освен участници в турнира могат да се включат и всички любители на стрелбата с лък, разполагащи със собствено оръжие, независимо от стила рекърв, компаунд, традиционен лък. Събитието е част от кампанията Стара Загора Европейски град на спорта 2017. Входът за зрители е свободен.